Здравейте! Това е четвъртото видео от серията, посветена на анализа на дигиталната маркетингова обкръжаваща среда. Тук за начало ще се запознаем с правните сили. Правните сили, като фактор от маркетинговата обкръжаваща среда в дигиталния свят, определят методите, чрез които продуктите могат да бъдат популяризирани и продавани онлайн. Определят и законите и етичните насоки, които се стремят да защитат правата на личността и бизнеса при свободната търговия. Редица закони целят да предотвратят неетични маркетингови практики. Затова е важно дигиталните маркетолози да познават правната уредба на страната. Ще споменем най-значимите закони, касаещи дигиталния маркетинг. На първо място това са законите за защита на личните данни. Те засягат маркетингови дейности като събиране, съхранение, използване и заличаване на лична информация директно чрез форми за попълване на данни или чрез тракинг на поведението посредством анализ на трафик. Засягат имейл и SMS маркетинга, вирусния или така наречения viral маркетинг, за да насърчаване предаването на маркетингови съобщения между потребителите, политиката на бисквитките или кукитата и други техники за персонализиране на съдържанието и проследяване на трафика на сайта. Законите за дискриминация и хората с увреждания засягат области като достъпност на съдържанието за незрящи хора в уебсайтове, имейл маркетинг, мобилен маркетинг, достъпност свързана с други видове увреждания, на слуха, на моторния апарат и други. Законите за защита на търговската марка засягат дигиталния маркетинг в следните области. Използването на запазени марки в имената на домейн, сайт и съдържание, платени резултати от търсенето в търсачките, представянето на марка в сайт на трети лица като партньори, издатели и социални мрежи, клевети на служители. Законите за авторското право касаят защитата на дигиталното съдържание, снимки, аудио и видео. Договорното право е свързано с дейностите на дигиталния маркетинг чрез валидност на електронни договори за връщане на продукт, отказ от услуга, грешки в цената. Важен е и законът за продажби от разстояние, международното данъчно облагане при бизнеса, който подлежи на различен данъчен режим от купувач на продукт и услугата. Законът за онлайн рекламата се занимава с проблеми, сходни на тези на традиционните медии. Поверителността е морално право на индивидите да избягват смущаването на личните им дела от трети лица. Поверителните данни са лични данни като идентичността, предпочитанията, харесванията и неща, които не харесваме. Именно тази чувствителна лична информация помага на дигиталните маркетолози да разберат по-добре потребителското поведение и нужди, да развият таргетирана комуникация с тях, да предложат продукти, отговарящи на нуждите им. Затова маркетингът трябва да следва законите за защита на личните данни. Успешната електронна търговия постига баланс между ползите, които ще донесе на потребителя, събирайки личните му данни, и информацията, която той е склонен да даде на компаниите. Има няколко основни типа информация, която дигиталният маркетинг използва и тя е подложена на законово регулиране и етични стандарти. Това са името, пощенският и имейл адрес, профилната информация като пол, възраст, социална група, информация за използването на платформата, например компютър, браузър, резолюция на екрана, използвани от потребителя на сайта, поведенческа информация на даден сайт, т.е. историята на покупките и процеса на покупка, поведенческа информация между няколко сайта, като реакция на реклами през сайтовете. Играчите на пазара, събиращи тази видове чувствителна информация, трябва да обмислят подходящи начини, по които да оповестят нейното събиране и проследяване. Събирането на информация за профила на потребителя е изрично заявено поради законово изискване. Потребителят обаче може да разбере за други типове информация, която е събирана от него, само ако има специално инсталиран софтуер. На 25 май 2018 година влезе в сила General Data Protection Regulation, GDPR.
Това е реформа на правилата на Европейския съюз за защита на данните, която замени функционалната до тогава General Data Protection Regulation от 1995 година. Целта на GDPR е гражданите на Европейския съюз да имат унифицирани права спрямо личните си данни. Преди въвеждането на GDPR, всяка една членка на Европейския съюз тълкува по свой начин директивата за защита на данни, което води до различни закони и методики. С въвеждането на GDPR се цели елиминирането на тези различия, въвеждането на единен набор от правила и възможност за по-голям контрол на гражданите върху личните им данни. Регулацията се свежда до въпроси, свързани с придобиването, съхранението, защитата и обработката на лични данни. Лични данни означава всеки тип информация, която идентифицира физическо лице. Като примери можем да посочим собствено име и фамилия, личен адрес, имейл адрес, данни за местоположение, IP, идентификационен номер на бисквитка. Данни, които не спадат в тази категория, са регистрационен номер и имейл на дружеството, анонимни данни, като лични данни, които са били деидентифицирани, кодирани или псевдономинизирани. Спазването на GDPR е осигурено чрез порицание, временна или окончателна забрана за обработка и глоба до 20 милиона евро или 4% от общия годишен световен оборот на бизнеса. Европейският съюз посочва 10 стъпки, които компаниите трябва да следват, за да защитят предоставените от потребителите лични данни. Първо, комуникация. Трябва да се използва прост език, чрез който компанията да се представи, когато изисква данни. Освен това, трябва да посочи защо обработва личните данни на потребителя, колко време ще ги съхранява и кой ще има достъп до тях. Второ, съгласие. Това е правната основа за обработка на данни. Съгласието на потребителя трябва да бъде дадено чрез ясно потвърдително действие. Трето, достъп и преносимост. Потребителите трябва да имат достъп до личните си данни. Четвърто, предупреждение. Информиране на потребителите за възможни нарушения, свързани с личните им данни, ако има такъв риск. Пето, изтриване на данните. Предоставяне на потребителя възможност да бъде забравен в кавички. Личните му данни трябва да бъдат изтрити при негова молба, но само ако това не компрометира свободата за изразяване или възможността за проучване. Шесто, профилиране. Ако се използва профилиране за обработка на приложения за правно обвързващи споразумения като договор за заем, е необходимо клиентите да са информирани, процесът на обработка да не бъде автоматизиран, да се извършва от човешки персонал, на кандидатстващия да се предложи оспорване на решението. Седмо, маркетинг. Това означава предоставяне на потребителите правото за неучастие в директен маркетинг, използваш личните им данни. Осмо, защита на чувствителни данни. Използване на екстра защита на информация, свързана с здраве, расова принадлежност, сексуална ориентация, религия и политически убеждения. Деветата функция е личните данни на деца и тяхната защита. Ако се събират данни за деца под 16 годишна възраст, трябва да се поиска съгласието на родителите им. Възрастовата граница варира в интервал на 13-16 години, в зависимост от изискванията на съответната страна членка, за което е необходимо да се направи проверка. И десето, прехвърляне на данни извън Европейския съюз. Необходима е правна договореност, когато се прехвърлят данни към страни, които не са одобрени от органите на Европейския съюз. Как изглежда въпросът за събирането на данни чрез Google Analytics след въвеждането на GDPR? С въвеждането на GDPR компаниите са длъжни да поискат разрешение от потребителите, когато чрез Google Analytics се събират и изпращат данни, класифицирани като Personal Identifiable Information, информация, позволяваща разпознаване на индивида. Кои са тези данни? Това е потребителското ID, опция, която се настройва персонално към всеки GA код.
По този начин най-повече потребителски сесии могат да бъдат свързани с уникален и постоянен идентификационен номер, който се изпраща към Google Analytics. Така може да се проследят действията на един потребител, но реализирани чрез различни мобилни устройства. Transaction ID – това е необходимата правилна настройка на Enhanced E-commerce Tracking в Google Analytics за онлайн магазините. След като са извлечени конкретни ID номера, е възможно да се провери в админ панела на онлайн магазина кой потребител стои за съответния Transaction ID. Този потребител ще бъде идентифициран чрез различни лични данни, които оставил при покупката и е дал съгласие за тях. Page URL и Page Titles. При регистрация на потребител в сайт и придобиване на лична страница е възможно съответната страница да съдържа името на потребителя. Затова е необходима промяна в Analytics JS кода, следвайки изискванията на Google. PII данните, добавени от потребителите. Това са данните, които потребителите добавят в контактни форми, като име, имейл, телефон. Необходимо е чрез настройка тези данни да не бъдат подадени в GA. Географската локация – това е информация за местоположение на потребителите от GPS системата, която трябва да е на не по-малко от една миля. И така, скъпи мои приятели, в моя YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!